Дами и господа, Димитър Йончев. Здравейте, оставиха ме без транспондерче. Не оставихме за последни, са очакванията са много високи. Така, здравейте, радвам се ви видя всички днес. Оставихме за последен ден, очакванията предполагам са много високи и се надявам да ги оправдая. Особено с това лачено заглавие на темата ми изкуството да мислиш. Изкуството да мислиш за мен е науката. Ако бях сложил обаче наука в заглавието, сигурно ще говоря тук 5 човека. И изкуство звучи някакси по-изискано, повече първо да се асоциира с това, пък и всеки от нас може да мисли, следвайки логиката на Декар, мисля следователно съществувам. Всеки един от нас, бидейки тук и съществувайки, е способен да мисли. И ако науката е изкуството да мислиш и всеки от нас може да мисли, това значи ли, че всеки от нас може да се занимава с наука или може да бъде учен? Със сигурност не, и пази Боже, от такъв свят, слава Богу, че не, но това не пречи на всеки един човек да може да бъде адекватен и да мисли рационално и логично. Какво е науката? Човек, като му кажат наука, си представя обикновено сложни диаграми, някакви абстрактни формули, неразбираеми феномени, термини. Но всъщност науката е изконно човешка. Ние хората сме създали като призма, през която да наблюдаваме и да разбираме и да си обясняваме света около и вътре в нас. И за някой тя е заместител, алтернатива, за други е допълнение към духовността, това зависи от всеки индивидуален човек, но науката със сигурност едно прави, тя винаги не спира да ни изненадва и надминава и най-дивото ни въображение. В науката обикновено ние мерим нещо, измерваме. Дали ще е разстоянието между планетата Земя и някаква звезда в някоя галактика, дали ще е брутният вътрешен продукт на някаква държава или пък концентрацията на някакъв химикал, ние винаги мерим нещо и правим някаква статистика. Какво е добра статистика, съвсем друг въпрос, няма да говоря за това днес, но принципно си правим някакви замервания, т.е. работим количествено, quantity. Сега, човешкият мозък не е създаден да работи количество, той не функционира количествено, ами функционира качествено. Тоест ние не помним всеки един момент от нашия живот и всеки един ден от нашия живот, ами само най-важните, защото тогава сме изпитали най-силните емоции. И за мен това е причината, поради която мисля, че науката е изкуството да мислиш количествено, да се научиш като индивид, човешки homo sapiens, да мислиш количествено. До някъде като робот, може би, но това е тя за мен. И за да се справим с този нагледен конфликт и дисонанс между количествената природа на науката и качествената природа на нашите мозъци, ми са дали научния метод. Какво е научния метод? Имам някакво емпирично наблюдение, видял съм, усетил съм, помирисал съм, почувствал съм, чул съм нещо, прочел съм и си задавам някакви въпроси и някаква идея. Сега, в следващия момент, хубаво е да видиш какво има вече публикувано по тази идея, дали има някаква информация, прави се някаква литературна справка, научна. След това, въз основа на тази идея и получената информация, дефинирам някаква хипотеза. После планирам, изпълнявам и в най-добрия случай документирам адекватно някакъв научен опит, т.е. така наречен експеримент, и накрая анализирам резултатите и си вадя някакъв извод, който го поставям в научен контекст на това, което съм. Сега, един пример по-самотовски. Забелязал съм, чувал съм от приятели, за един приятел питам, нали? Забелязал, че пиенето на ракия заедно с вода води до помага при главоболие на следващия ден. Това е за сега само едно емпирично наблюдение. Сега, правя си някаква научна справка, влизам в PubMed, която е една от големите бази данни и примерно пиша някакви keywords и ми излизат съответно примерно стотици статии насочени в някаква тази сфера. И примерно тук съм изкарал един пример за една такава статия.
И въз основа на научната информация и на това, какво съм, моето емпирично наблюдение, си поставям някаква хипотеза. Хипотезата, примерно, пиенето на вода помага срещу махмурлук. И сега правя експеримент. Другата събота отивам с приятели, излизам, пия ракия, прибирам се вкъщи, лягам си, без да пия вода и на следващия ден ставам на едно лище, се записвам примерно колко ме боли главата от 0 до 10. Същото го правя точно след една седмица, да речем, като с единствената разлика е, че не пия половин литър вода, примерно, преди да си легна. И по този начин имаме един контролиран експеримент. Тоест, в най-добрия случай, ние се опитваме да държим всички параметри, които биха въздействали на нашия експеримент. Като, примерно, каква ракия пиеш, с кого, къде, кога, какво си ял преди това и така нататък. Ние се опитваме да държим константни и тестваме нашата хипотеза единствено в присъствието или отсъствието на вода. В още по-идеалния случай това го правим много по-често, за да имаме повече данни като цяло и го правят много повече хора, за да имаме различни така наречени популации. Но това е идеалният случай. В повечето случаи, разбира се, в реалността нещата не са толкова черни и бели и обикновено системите, които тестваме и изучаваме, не са толкова твърде комплексни, че да можем да се доближим до идеалния случай, в който може да позволим тези три неща да ги имаме супер. И заради това правим обикновено поредица от различни експерименти и съответно допускаме по някои научни грешки, което сме ставали всички свидетели на това. Но какво се случва в крайна сметка с резултатите от един научен експеримент? Специално за този наш експеримент, който току-що ви иллюстрирах, ще ви оставя резултатите си анализирате утре. Иначе с истинските резултати какво се случва? Те се публикуват под формата на научни статии и това се случва най-често в научни списания, журнали, книги, сборници и така нататък. И прието е преди тяхното публикуване те да бъдат проверени от други учени специалисти в дадената област. По този начин те оценяват доколко резултатите са валидни, оригинални и най-важното доколко могат да бъдат възпроизведени от други учени around the world, нали, по целия свят. И в този ред на мисли искам да кажа, че това далеч не е идеална система и тя си има своите множество недостатъци, които са документирани, но може би най-доброто, с което разполагаме в момента и със сигурност, сигурно тя работи. Иначе нямаше да събрали всички по този начин в момента тук сега. Тази система се оповава на така наречените научни стандарти. Научните стандарти са реално това, което ние трябва да ни служи като ориентир в морето от псевдонаука и фалшиви новини, което ни залива особено в последните години с възхода на интернет и на корона-пандемията. Аз съм фармацевт по образование и поне сега съм учен по призвание. Ще видим, но няма да ви говоря за ваксини, клинични проучвания, медикаменти, конспирации, пъклени и така нататък, защото всички тези дискусии в крайна сметка се въртят и стигат до един и същи проблем. Ами именно това е обществената мнителност и резервираност прямо научния метод и конвенционалната наука и научното съсловие като цяло. И това недоверие. И това според мен има три основни причини. Първата е недобрата комуникация на така или иначе сложни научни концепции. И това може да бъде частично поне поправено и коригирано с повече инвестиции в образованието и съответно по-адекватни медии, както и по-адекватни контент в интернет. Втората причина е монетизацията на науката. Именно добрата наука изисква добро финансиране. Всяка иновация си има цена и тя е висока. Тя обикновено се отплаща многократно, но все пак е такава. И вече съвсем друг въпрос е за какво и как се използва научният метод за генериране на капитал. Той често може да бъде манипулиран и за да избегнем или поне по някакъв начин да адресираме този проблем, се нуждаем от повече инвестиции в независимите научни институции като цяло. И човешки ресурси, и финансови ресурси. И третата последна причина е политизацията на науката. Откакто съществува, реално научният метод винаги е бил използван от различни идеологии като инструмент за тяхното прокарване, традиционно от крайно левите или крайно десните, но, както каза един приятел, една птица
за да лети, трябва и ляво и дясно крило. Съгласен съм, но важното е главата да се намира на златната среда. И определено много от политическите решения биха били много по-адекватни и добри, ако политиците се вслушваха повече в независимите учени или сред политиците имаше повече хора с scientific background, с научен background. И в този ред на мисли, като цяло технократския подход, който е лишен от идеология, си има своите плюсове и трябва да бъде винаги приоритизиран. Сега, това беше настоящето, сега да хвърлим поглед в бъдещето. 21 век сме, все пак знам, че сме в Самоков, обаче все пак трябва да мислим глобално. Тук съм илюстрирал само 3 основни проблема и предизвикателства, които стоят пред нашето човечество, нашето поколение и едното поколение. Те са неразривно свързани и може да се преборим с един, ако не се преборим с други и така нататък, но реално погледнато съм ги разделил, за да ви покажа как чрез наука и образование можем да се справим поне до голяма част от тях. Първо е промяната в климата и първият проблем промяната в климата и замърсяването на околната среда. Това е, няма какво да ви обяснявам, мисля, че всички го знаем и сме почувствали. Тук науката може да им помогне чисто технически да се справим с този проблем. Само с революционни технологии и с умни решения наистина можем да спрем или обърнем този процес. Няма друг начин, няма да стане по друг начин. Вторият проблем е главоломно нарастващото на световно население, което автоматично и свръхпропорционално забогатява. Това води до, разбира се, нужда за повече ресурси и се връщам отново на проблем номер 1. Това може да бъде адресирано също, тук науката също ни предлага поне частично добро решение на въпроса, а именно тя е винаги ръка в ръка с образованието. Е емпирично доказано, че доброто образование и въобще повишаването на образоваността на едно население води до автоматично урегулиране на ръста на това население. Тоест, ако едно необразовано семейство има 7 или 10 деца, едно образовано семейство ще има 1 или 2. И това без радикални социални политики, като примерно тези в Китая преди години. И третият голям проблем е автоматизацията на човешкия труд. Автоматизацията на човешкия труд е нещо, с което човекът от 19 век насам поне се конкурира с машините за работни места. И тази конкуренция става все по-драматична в днешното време при възхода на изкуствения интелект. И тук науката също ни дава малко място за свобода, защото тя е една от малкото сфери, в които машините и изкуственият интелект, поне в обозримото бъдеще, няма да имат никакъв шанс все още срещу откривателския гений и потенциал на Homo sapiens. И щем не щем, ще трябва след 20, 30, 40, 50 години да си представим пазара на работната ръка по съвсем друг начин. И ако искаме да работим, щем не щем, може би ще трябва да има повече учени след нас, защото просто има вероятност да няма какво друго да се прави. И сега, make science great again, как да направим науката по-привлекателна за нашето поколение и за идните поколения. Обикновено имиджа на учени и на учените, бяла престилка, очила, някъде заврян, живеещ и работещ в някаква подземна лаборатория с флуоресциращи светлини, радиоактивни проверки хвърчат наляво надясно. Да, ама не е така. Учените са и сме нормални хора, имаме си семейства, приятели, мечти, хобита. Средностатистическият учен, ако въобще има такъв, мога да говоря, пак че няма такова живот, но все пак да го обобщим. Той е силно любопитна личност, започна да занимава с наука не защото иска да забогатее, ами защото просто нещо не му е стигало и просто му е било интересно. Той е идеалист, често по-голям идеалист от тези, които ни учиме, от революционерите, които учиме в учебниците си. Средностатистическият учен, добрият учен, не разбира от всичко, не е специалист във всичко, по-скоро би казал, не зная, не съм сигурен, няма доказателства за това, лично помисля, отколкото аз съм прав и всичко знам, всичко мога. И средностатистическият учен трябва да разполага с изключително търпение и борбеност, да се справи с
академичната масомелачка за придобиване на степен, с която въобще може да се занимава с наука, и Б, за да въобще преминава през своето ежедневие, докато работи, защото науката е изключително приятно занимание, но изключително неблагодарно занимание често, защото за всяко едно велико откритие стоят 99 фейлнали експеримента, провалени експерименти. И за академичните среди, тъй като това е попрището на всеки един научен малко или много, те са обикновено много традиционни и в тях има много силна иерархия, което определено е недостатък, но пък същевременно в тях се генерират и най-прогресивните идеи, особено сравними с тези от света на изкуството. И в академичните среди рядко има граници. Аз съм имал колеги от цяла Европа, от САЩ, Русия, Япония, Китай, Пакистан, Индия, Нова Зеландия, Мексико, Бразилия, където се сетите. И работата в екип е нещото, което се цени най-много. И обикновено академичните среди са едно много приятно място за работа, така че правя малко реклама в случая. И не на последно място науката е свободата да си откривател. Както знаем, всички морета, океани, острови, даже и топлата вода, дето да видиш ние Самоков, е открита. Всичко е открито, малко или много. И един от малкото начини, чрез които в 21 век човек може да се почувства истински откривател, но наистина истински откривател, нещо, което сега никой друг не го прави, е да се занимава с наука. И това според мен трябва да е едно простичко мото на това да вдъхнови малото поколение да занимава с това, защото всяко едно дете обича и всеки един подрастващ обича да се занимава с нови неща и да експлорва, да открива нови неща. Всеки иска да бъде откривател дълбоко в себе си. И с това искам да завърша днес, като ви кажа, напред науката е слънце и дайте, доверявайте се на учените, бъдете скептични, но едновременно се доверявайте на научния скептицизъм. Благодаря.